Fish. Какво ще вземе? Путват. Ракета, но... Не, тия няма да ги вземе. Но те той, че за сега е тръгнал. Това го взима. Това го взима 2000 чева. Трябва да качим до над 0 пиоти. Сметам на злато. По едно време бехме 5000 за... Много мръзно, че... Сей 40 метра, сей 57...